съм бах ти господа, брат. Не знам господ ли си или си, обаче не знам. Така, започваме. Чай сега, какво правим? Да има. Мерси, брат. Лов към те. А, сега трябва ги бутаме. О, това е от тия яките те трънове. Аха, сетихме се. Тука вече няма как да мамим. Тука няма как да мамим. Оф, а обаче ако паднем, какво правим, бе? Тук ако паднем, става лошо. Не успях да бутна никой, шит. Много съм як, бе. Е, брат. Лай го кикнам, аз не кикнах ли го? Не знам дали го кикнах, ама го кикнах, защото не мога чакам 200 години за един човек. Оф, някой падна, май. Къде са, къде са? Ай, там са. Добре, дайте да се засилим като хората и да ги пометем. Бум, бич! Топи загина, нали? Бутнах го. Би трябвало да го бутнах. Той обаче вече го бутнах. Той вече го бутнах. Фак, те почти успяха. Ей, трябва да спрем първия. Леле, аз се качих. Леле, не, паднах. Леле, пичове, сега ще ни разбият. Ви сте скегли, бе. Ай, за кой на играта много ли е силен? Я дайте малко да го намалим, че нещо ми се струва много силен. А, няма кой да търпи толкова силен шум. А, защо обаче съм на една слушалка? Не знам, нещо свикнах да съм само на една слушалка и... А, ето защо, ето защо. Тази слушалка отказва да работи. Ето защо съм свикнал са... Опа! Тос пич май взе танка. Дори да не го направя, сега ще го направи. Бум! Оу! То как му цепнах главичката. Виж графиката само, какво му е на графиката? Леле, то взе танка. То пич взе танка, сега ще ни направи на мармалат. Добре, някъде, някой е тука. Живача, то ме уби! Ти свързахме грешно и сега май заради това дава такива проблеми. Ка, да започваме. Са, първото нещо, което е, не искам да уминам първи. Защото ако умра първи, ще избесня, просто ви казвам. Трябва да имам нещо да чупа, тук обаче нямам нищо. Най-много си чупа главата, не знам. Мечтал съм си някой ден да чупа клавиатурата с главата си, обаче брат ми ще му отрепя, ако разбере, че съм си чупил клавиатурата. Не, че е негова, обаче... Според него нямам право да чупа каквото и да било. Не го знам що. Така, не ме бутайте първи, моля ви се. А тук има оградки, еее, супер брат, значи ще ме пазят, нали? Само да не са от тия китайските, защото ако са китайски се изчупат веднага. Добре, продължаваме напред. Дайте като кобрата. Смело напред, само напред, нищо че губим. Леле, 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 аз извадих маска смета. Тук се събрахме, о, о, четири момчета, около едно момиче. Fuck it. Нищо, тот пич падна. Ужас! Леле, само... Оле, оле, аз съм най-големия лекар на този свят. Аз съм най-големия лекар на този шибан свят. Така. Газ за дупка, газ за дупка. О, малко. Ходим като джедай, добре. Хората прилитат около нас. Тука дърва, тука ме смазаха. Леле, падат, леле, леле, леле. Газ, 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 газ. Бързо тука, бързо, бързо. Влизай, бе. Влизай вътре, бе. Аре, брат, ще ме убият. Паси бавният герой. Чайте тука бавно. Леле, тоз пич се качи, сега ще ни направи на мармалат. Добре, той слезе. Кво? Ох! Леле! Смазаха ме! Чуваме песни. После на фифата ще има музика. Стойте са. Пичове! Успявам! Успявам! Леле, газ, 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 газ! Аз съм пълен лекар. Аз съм пълен лекар. Аз съм пълен лекар, пичове. Гледайте, успях. Оу, oh, yeah. Oh, yeah. Кой какво написа? И аз обичам люто. Пичове, не знам какво обичате, обаче успях и... Само аз съм жив. Оу, май гад. Само аз оцелях от нашия отбор. Леле, мале. Ей, сега започва маза. Сега ще ги разкъртя. 1000 гледащи, между другото. Fuck it. Така. Оф, топ, ако тук ли е входа, бе? Я ела те пиленца, при батко! Ей, сега ще ги изпапкам. Умрете! Един, двама! Охо! Ще ми паднате, а? Елата тука.
Елате тука са. Елате да ви изям. Бум! Къде сте, бе? Бягат! Аха, ето тук има един пич. Добре. Защо се крите, бе? Сладурди! Елате тука. Кво настреля, бе? А, ти там ли се качи, бе? Или, какво стана? Нещо не разбирам. О, фак! Уми, бе! Мале, чайте, че ще се бутна! Много си готен. Е, не знам дали съм готен, обаче ги размазвам. Един, двама, трима. Тая игра сам ги размазах, Най-накрая да направя нещо сам. Ей, пичове, аз викам да слизам. Уху! Летящ танк, виждали ли сте, а? Е, ако не сте виждали, вече ви сте видяли. Така, да видим сега, къде се крият тия мишки. Мац, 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 мац. Ето, топич, двама се крият, окей! Не мога да се скрит от мен, бе! Направо ги размазах. А, е, тос, къде отишъл там, бе? А, е, тук има топки, мога да си ги бутам. Is now spectating. То пиче горе. Е, са, сериозно ли ще ме караш да се качвам горе, брат? Значи аз съм с танк и то ще ме разкарва. Гледайте го колко е. Кюфте малко. Че го те убия ли от тук с тази триколка? Аре, мри! Кой остана? О, yeah, има ли линк към компа ти, брат? Не, обаче долу мога да намериш в панелите. Yes, бе! Размазай ги! А, мога да намериш долу в панелите какъв е компа ми. Айде. 10 убийства и... Ей, това е.